Намираме се насред най-популярната туристическа дестинация в Пловдив – Старият град, известен още като архитектурно-исторически резерват Старинен Пловдив, формиран вследствие на непрекъснатият живот в града в продължение на векове и съчетаващ в себе си духа и архитектурата от античността, средновековието и българското възраждане, съжителстващи в неповторимо единство. На върха на северният хълм от Трихълмието, образуван от Небет тепе, Джамбаз тепе и Таксим тепе, е разположен археологически комплекс Небет тепе, стражницата на древният Филипопол през векове. Уважаеми откриватели, ценители на любознанието, търсачи на красивото, влюбени в историята на България, елате с мен заедно да надникнем из таинствата на многовековната крепост на Небет тепе, епохален археологически комплекс, свидетелстващ за над 8000-летия непрекъснат живот, което го превръща в люлка на един от най-древните градове на Европа, разкривайки пластове от праисторически селища, тракийски култови комплекси, римски градежи, български твърдини и османски укрепления.